Даваме 9000 евро. Или да го сменя. Даваме 9000 евро за той. На чист бартер. Да, или 1000 евро, обаче той е на чист бартер или 9000 иска да го купи. Вика му 10, вика 9. Колко вървят те? Те са по 20 000, човек. 15 върви бензина, те са... Той държи цена, човек. Тук са по... Смени се Слава, няма тук да са по стане. 15 000 евро тези. Тук държи цена. Ей, за Пасата си питай колко пари. Пасат 2 евро. Пасат. Окей, не се продава. Да го видим. Искам да правим бартер 10 000 евро да дадам за Сузукито. Или какво? Окей. Вижте карта. Карта, я. О, момент. Карта? Карта тук. Clip meine Woman gucken. Ja. Okay, ist gut. Start, Stop, Button. Gang raus. Чак мага. Perfekt. Кожа може. Okay. Бак. Джанти отзаде, кожен салон. Кожен салон, давам човека. Ръчна спирачка електронна. Климатроник. Перфект. Good. Климат блокажи, за двойно спрежаване имаш. Две ауто, люк има централно започване, има система за пускане надолу. Tauschen Suzuki Vitara, Renault. Ja, Barter. aber wir zahlen noch ein bisschen Geld. Achso, okay. Wie das diese da Auto. Muss gucken, wie viel. Okay.